Добре дошли на още едно от изтънчените ревюта на Зарко Рае. Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички! Добре дошли на петец с Зарко! Днес ще отидем на всяко едно драйв-тру. Не на всяко едно, на тези, които имат драйв-трута. Ще отидем да тестваме кой е най-хубавия бургер. Много от вас знаят, че любимата ми храна е бургери. Бургерите са нещо доста, как да го кажа, свещено. Нещо, което или се прави страхотно. Чакай, спокойно. Бургерите са нещо свещено. Бургера трябва да е сочен, да е вкусен, да ухае хубаво. И на мястото, където отиваме в момента, от предишното видео за картофките, кои са най-вкусните картофки, бях изумен от две неща. Номер едно от установката колко е зле и от това колко от вас всъщност харесвате именно въпросния бързо хранен ресторант. Да, това реших този път да отидем първо на Хесбургер и да уважа вашето мнение. О, майко мила, бях забрал какво е да минаш от тука. Ти ли се обръщаш от тука? Да, още не са го оправили. Въобще някой види. Или аз трябва да се върна. Връщам се. Здравейте! Може ли да поръчам един хамбургер? Благодаря. Хесбургер, давам ви втори шанс. Между другото, трябва да кажа, че това видео не е спонсорирано, защото някои от видеята ми бяха премахнати. Нито едно от тези заведения, в които отивам, не е спонсорирано, не спонсорира мен, нито пък това видео, така че това да бъде ясно. Живеем в страхотна държава, България, която България за радост ни дава пълното право да даваме нашето лично мнение. Така че тази оценка и тези ревюта не само са с цел да се забавляваме, а е отделно просто да ви кажа моето искрено мнение. Ще се радвам да напишете в края на видеото според вас дали съм дал правилна оценка за всяко едно от заведенията. Благодаря. Тук някъде има ли паркинг? Къде мога да спра? А, това отдолу. Окей, благодаря. Чао, лек ден. Това е единствено минус на Хесбургер, или поне на тоя Хесбургер, де, който аз всеки път отивам, не знам що. Искам само да видите за какво става въпрос. Каква мизерия. Хора, ако си хвърляте бокуците на... Не вярвам всъщност вие да си хвърляте бокуците, нали, на улицата, но моля ви, просто изхвърляте бокуците където трябва, окей? Бургерът ще бъде оценяван по три правила. Номер едно. Дали ухая хубаво? О, да. Дали е вкусен? Изглежда вкусен. Хора, тук няма кисели краставици, бе. Вижте, голете ли са? Кеф той бургер... О, боже господи, те са отдолу. Отдолу киселите краставици? Знаете ли, това го забелязах из предишното видео, когато правихме картофките тук от Хесбургер. Много е солен. Означава, че те искат да компенсират нещо. Обаче, Хесбургер, ако гледате, не дейте да слагате долу киселите краставици. Толкова се притесних от факта, че нямаше кисели краставици. Просто знам, че има хора, които даже не искат кисели краставици и ги хвърлят. Значи това е просто престъпление, вижте за затвора. Хлебчето е... Соса ви отгоре обаче нещо не ми хареса. Но месото ви е наистина вкусно. 1,80. Приемливо е. Заслужава си. Хесбургер получава 8. Както ви казах, аз харесвам Джуни. От мои източници в Инстаграм, или вие, които ме следвате в Инстаграм, ми казахте да пробвам и бургерите в Аладин. Според мен Junior Jeans трябва да иновирам. Трябва да се... Майк, бро, тия пътчета, ти го правите? Junior Jeans трябва да иновират. Именно за това подкрепям идеята. Да се правят и бургери. Не само защото те ще печелят повече. Абсолютно. Но и защото просто Junior Jeans-ата е нещо, където отиваш и се чувстваш вкъщи. То ти намираш и на манджа. То ти... Майко, какъв е това трафик, бе? Накратко не искаш си похапна. И затова си нося дори сака и азотния бустер, защото след това отивам моменталически да тренирам. Здравейте.
Имате ли бургер, който да не е от филе? Супер, да, Beef Master, да. След като 10 минути чаках да го направят, след като 20 минути не можах да намеря място, най-сетне стигнахме и ето го бургера! Не знам как да ви го кажа, цената е 5 лева и 50 стотинки. Като целта на това видео е да изберем кой е най-вкусният бургер, но най-евтиният едновременно. Маля, аз ще изпипя тук. Хора, номер едно, миризма. Номер две, как изглежда? Изглежда... почти перфектно изглежда. Имаме сос, кисели краставици, маруля, голямо кюфте, червен лук. Само това копър ли е, магданос ли е, дете, не разбрах защо е тук. Усещам само майонезата, самото кюфтенце няма вкус. 4 лева бих дал. 8. Not bad. Бре, предлагам ви отидем на едно класическо място, където знаем, че ще получим това, което искам. Номер едно. През упаковката уха е на именно тяхното кюфтенце. Именно това нещо просто ви кара да... миризма 10. Как изглежда? Винаги се изглеждали трагично. Помиришете. Не знам как да го изкоментирам това нещо. Всеки от вас знае какво е да ядеш Макдоналдс. Хамбургера, колко пари? 2,30. Което мисля, че е приемливо. Как изглежда? Изглежда вау. Вкус 9,8 от 10. Аз обърках преди малко. 9,5 е миризмата на Аладин. Вкуса е 5, а цената... не знам, защо съм се объркал. Цената е 3 от 10. Не може да е 10. Общо 5,8. Което е... не е много добър. И сега отиваме на експедиция. Не съм бил толкова тъжен. Тъй като разбрах, че The Mall има Burger King и благодарение на вас всъщност разбрах, че има Burger King тук, защото доста от вас знаят, че аз просто обожавам Burger King и в Бургас ги махнаха. Мисля, че току-що видях Burger King и ако това е Burger King, майко, не съм ял Burger King, мисля, че от 2 години. И да, няма. О, майко, се разрува човек. Има Pizza Lab и Boom Burgers. Здравейте! Имам един въпрос. Тук някъде има ли Burger King? Но имаше, но го затвориха. Беше на мястото на тези бургери. Наистина? Да. Кога го затвориха? Още преди година. Година? В момента седя и чакам вашите отговори на стори. Сам самичък съм седнал. Няма Burger King. Това не е реално просто. Това е най-гадният ми ден. Някак си казах, ей, днес е в деня, в който ще се зарадваш. Моля ви, абонирайте се, помогнете ми поне да стигнем до 100 000. Ако ви е харесало видеото, харесайте. Ми, какво си мислите? Ще се откажа? Не. В Инстаграм ме писахте, че имало Burger King Paradise. Така че в момента е 9 часа. Веднага след тренировката ми се пребрах, оправих се. И първото нещо, което правя днеска, един ден преди да кача видеото, т.е. това видео ми отне повече от 10 часа да го снимам. Моля ви, харесате видеото. Да, това е просто нещо, което правя днеска. Официално освен тренировката и нямам търпение просто да отида и да видя дали има Burger King. О, Боже Господи. Има Burger King. 2 години по-късно. 2 години по-късно. Ще имам Burger King. Майко. Взехме го. Маля, ако знаете къде съм възложил, просто... няма да повярвате. Аз взех няколко неща. Взех лучени кръкчета,
защото няма как без лучени кръкчета. Аз взех един лупър за себе си и взех картофките, за да мога да ги сравня с от предишното видео. Не, картофките им са 0. О, майко мила. Аз взех един лупър за себе си и един хамбургер казах. О, майко мила. Виж, говорите ли с мен? Аз не проверих. Ако искате продължение, този път с по-скъпи бургери, просто ще направим втора част. Хора, опитах се, окей? 2 дена го правя това видео.